А сега вече има нови правила за движение на тротинетките в столицата. Те бяха приети днес от Столичния общински съвет и влизат в сила от 1 август. Нека да ги видим. С промените се забранява движението на тротинетки в парковете и пешеходните зони. Забранява се също безразборното им паркиране. Те може да бъдат оставени само на определените за целта места. Освен това, нарушителите ще бъдат глобявани с 50 лева за физически лица и с 300 лева за фирмите. Тротинетките спират да се движат в парковете заради безопасността на хората, излезли на разходка. Особено когато тротинетката им идва в гръб. Аз не знам защо тия хора не сигнализират и тротинетките, и колелетата. Както се разхождате в парка, тротинетката може да мине край вас с 20 км в час. С новите правила, софтуерът им ще бъде настроен така, че в парка тротинетката да вдига най-много 5 км в час. Защото трябва да намалеят инцидентите. Имаме не един и два вече случаи на ударени деца и възрастни хора в парковете. Парковете не са места за състезания с тротинетки. Българската асоциация за електромобилност излезе с позиция срещу забраната. Убедени сме, че безопасността е тясно свързана с разширяване възможностите за придвижване с електрически тротинетки и велосипеди, а не с тяхното ограничаване. Не само в парковете. Тротинетките няма да могат да се движат и в пешеходните зони. От 1 август такива водачи ще бъдат глобявани. Правилно е така. Слизате от тротинетката и я бутате.